Как социалните мрежи влияят на желанията на пациентите за денталните лечения? Социалните мрежи, като цяло интернет и всички маркетингови инструменти, мога да кажа, че доста силно влияят на интересите и желанията на пациентите. Това, което наблюдаваме, е, че напоследък, предвид сериозния маркетинг, който се пушва в посока на позициониране на бондинг, алайнери и така нататък, това е нещо, което много често пациентите търсят. Без да са наясно дали имат нужда или не, те просто се интересуват от това, защото са видели, да кажем, инфлуенсър, който те адмирират и биха искали да приличат на него. За мен това е от една страна добре, от друга страна е много важно пациентите да имат така една култура и да са наясно преди да предприемат каквото и да е действие и да имат каквото и да е желание, всъщност дали то е за тях, колко е безвредно и така нататък. Така че социалните мрежи според мен доста моделират пазара и е от изключителна важност етичните норми на колегите, извършващи денталните лечения, да са в правилна посока, както и пациентите да имат добра култура, така че да могат да взимат най-добрите решения. Аз лично, ако пациента няма нужда от нещо, отказвам, защото за мен е важно това, което получи пациента, да е максимално биологично.